Йелоустоун има съобщение за цивилизацията и то не е никак позитивно. Някои държави или лица или институции, нямам представа, се опитват да се интересуват дали не може изкуствено да повлияят на това да активизират Йелоустоун. Йелоустоун днес диша тежко. И какво ще стане, ако реши да кихне? Този петък, 22:30. Новото познание само по TV+.